Congratulations, Деляде. Ме басоко озвестят, вземало партията, вземало сараите, пратимат митски от пича, 15 каз, че си е евроатлантик, руснаци са доволни и пак ние двамата са ги замахме тия избори. Fellow man. За кражба на ДДС бех чувал. Ала за кражба на ДПС това не го бех чувал. Важното е, че си замахме държавата на 100%. Лаш човешки ме кидал, ама виж как гласуват тулупите, като им метнеш стопкимта и малко кебачета. А умните и красите си седат по къщи. De man spijker som Santa Das, en de spijker Bulgaria. Хофа. Говоря съм с уния от Варна. Пристанищната, Добруджа, Длъв си остават за тях. Ходната крайна от ДПС действа на юг. Обществени поръчки, магистрали и дърводолив. Некои завоки се харесаш, може, твое. Борисов, чакай малко. Такова сте действие. Вече аз съм инструмент във властта, който разпределя порциите от държавата. Моя прокуратурата, моя съда, моя са в фондовете. Ти ще решиш и ще разказваш по-скинди от джикъпа, която също е моя, между другото. Това... Ама аз мога за американските посланци да им показвам какви магистрали съм направил, нали? Не ми говори за американците, да им поговоря аз за тебе. Мене ме харесват хората, защото съм прост и ми е лесен. И те са прости и ме пеки ме лесен. А още никой не бе харесал. Аз съм ти лицето пред Урсула, аз съм ти лицето пред Макрон, даже пеки не иска да говори с тебе още. Да ме опазляй, Борисов, внимай! И без къста в Барселона ще останеш, ме не си отварям устапа за Южен поток. Ти точно ще си отваряш устапа за Южен поток. Сега да руснаците и фараха и два автоза. Виж са, като по-голям ще ти кажа. На години. Дай да се калаве, когато ще пред калави. Автоплея си губира времето. И без това всичко ще сталак, както си искатме. Прибахме всичко, излагахме народа и всички си викнат това. Тук горе са три буквините. Надолу до границата сте вие. А Софийско им по границата си ние. ЦИК си е за тебе, главният прокурор си е за тебе, МВР си е за мене. И телевизиите си ги разделим. Оде? Капиш? Всичко ще си вземе. Само да пискат пак по площадите, че... Не бъд кой ти писка, бе. Ние рече им отепахме ентусиазма. Сега ще им посудим магнони, ще им построим църкви, спортни вали, ще сложим асфалти тук-таме, да се работят хората и да ни обичат. Аре? Борисов, обичаш ти да ти се радват. Ама не знаеш, че ти си май. Плановете на политиците разчитат на твоето бездействие. Развали им схемата. Гласувай.